телевизия Европа, свободна зона. Качваме се на машината на времето и поемаме ето на къде. Московское время 8 часов. За да не си помисли някой, че наистина сме 1939 година, макар че някой може отдавна да си мисли, че сме 1939 година в Съветския съюз, но все пак не сме. За да ви въведа в темата, по която се е подготвил да говори, за кой ли път само той ще говори Иво Беров. Ама кажете и вие нещо. Лъжите зад политика. Кажете и вие нещо, ако имате... Нямаме. Това, което чухте, не е ли една от най-големите лъжи зад политиката? Иначе прекрасна мелодия, страховита. Тръпките побиват, както впрочем и от други мелодии, но друг път сега, ще ги пусна. Нещо за мелодиите да вмъкна, което не знам дали всички го знаят. Повечето от мелодиите на революционния Съветски съюз просто са взети от предишни мелодии на белогвардейска Русия, понеже тогава офицерите задължително са имали някакво музикално образование, много от тях са били поети, свирили са на пиано, съчинявали са хубави песни. Песента «Вставай, страна огромна» е от Първата световна война. Тя не е от Втората световна война и там се пее за... Да не бъде, грешиш. Не грешат. Там се пее за тевтонска и сила и тьомна. Защото дори има в... Има прегледи от това време, не кинопрегледи, а документални филми, в които на фона на кадри от Първата световна война звучи точно «Вставай, страна огромна». А прочутия химн на сибирските стрелци, после станал и на тиха макияне с бой закончили пехот, много прочута песен. А също така прочута песен «За рекой Льохе», ако сте чували. «За рекой Льохе, за сверкалищики». После преобразувана в революционна песен. Същото се отнася и за това, което току-що пуснахме. Тя е взета от един, мелодията поне, от един от Бродвей, някаква музикална комедия, поне основния мотив. Ето ви лъжите в песента. Нямах намерение да говоря за лъжите в песента, а за съвсем съвременни лъжи. И едно съвсем кратко така филмче, нагледяващо тези лъжи, може да го видим, ако го пуснат колегите. Чакай малко. Това ли е? Не. Сега ще видим. Какво? Може би те първо ще почне... И натикам океана свой закончили пока. До начала торжественного мероприятия, посвященного 80-летию окончания Второй мировой войны, осталась одна минута. Встречайте, колко интересно, ветераны, как? Труженики тыла, дети войны. От 70 години след края на Втората световна война посрещат ветерани.
Ето го е. Не. Не е ли това? Не е ли написано тя? Ако напишете Теодор Марш на сибирските стрелци в YouTube, ще излезе тази песен. Добре. Стига. Стига, защото наистина заприличахме на Радио Москва. Я пусни филмчето. Така, не знам на кого казваш, ама дано той разбере. Аз казах на теб да кажеш на него. Виж, по предложение на Обединените патриоти ще подкрепим предложението на БСП. Понякога странни взаимозависимости и странни обстоятелства предопределят нашия политически и обществен живот. Езиковите и преводачески грешки, например, които доведоха до неочаквани и едва ли не съдбоносни за страната ни последствия. Като недоразуменията с думата джендър, например. Преведена като пол, а не като род, тя доведе до отказ от ратифициране на Истанбулската конвенция от страна на България. Или поне беше една от причините конвенцията да не бъде ратифицирана. Френската дума филиер, употребена от президента на Франция Макрон и преведена, вероятно от някоя административна калинка като банда, а не като мрежа, доведе до дипломатически скандал между България и Франция. Впоследствие стана ясно, че Макрон никога не е говорил за банди и бандити, а за нелегални имигрантски канали. Не на всички стана ясно обаче. Някои се направиха, че не са го разбрали. Като уважаемият евродепутат, господин Ангел Джамбаски, например. Много ясно, президента Макрон се опита да превземе Европейския съюз и да го оглави. И нанесе много звучен шамар на своите поддръжници, включително и в България. Като спря разговора за интеграцията на Македония и на Албания в Европейския съюз, като нарече българите и украинците банда престъпници. Изобщо Макрон никога не е наричал българите банда престъпници, нито пък украинците. Изобщо не е зле понякога водещите да разобличават явните лъжи и измислици на своите гости. Изобщо не е зле евродепутатите да не лъжат. Или поне не чак толкова. Като нарече българите и украинците банда престъпници. Защо? За да предотвратим възможен скандал с национален и европейски обхват заради някоя грешка в превода, ще ви предложим точните думи на Ги Верховстат, когато някои наши известни уважавани политици обвиниха в призив за създаване на Европейска империя. Ги Верховстат, белгийски политик, министър-председател на Белгия от 1999 до 2008 година, сега водач на либералите в Европейския парламент. Наскоро той каза: In the world order of tomorrow, the world order of tomorrow is not a world order based on nation states or countries, it's a world order that is based on empire. Утрешният свят ще бъде свят, основан на империи. Китай не е нация, а цивилизация. Индия също не е нация. Там има 2000 нации, там се говорят 20 различни езика с 4 големи вероисповедания. Съединените щати също са повече империя, отколкото нация и накрая Руската федерация. Утрешният свят ще бъде свят на империи, в който ние, европейците и вие, британците, ще можем да защитаваме нашите интереси и нашия начин на живот. Само заедно, в рамките на Европа. Само в рамките на Европейския съюз. Още веднъж. За никаква империя не говори Ги Верховстат. Казва: The world of tomorrow is a world of empires in which we European and you British can only defend your interest, your way of life by doing it together in a European framework and in the European Union. Та това казва Верховстат. Би било добре по-посредствените политици да не изопачават думите му, нещо, което едва ли ще стане, а големите политици да не се подлъгват по лъжливите заглавия в жълти и левичарски издания, за да се избегнат скандали с национален, европейски и дори международен обхват.
Това беше филмчето, което подготви Иво Беров за тази седмица, за днешния петък, 6 декември. Дата, която просто потвърждава, че кръговрата на живота е много по-сложен, отколкото дори се опитваме да си го представим. Защото докато се шегуваме, докато се случват всевъзможни сериозни политически събития, а и всякакви други събития, животът си върви и големите имена на българската култура, след като ни напусна Стефан Данаилов и го изпратихме буквално преди дни, днес новината, която идва, също толкова тъжна и тежка, като скъсване с едно прекрасно, артистично, голямо име и минало на българското кино и театър, е, че тази сутрин голямата българска актриса Стоянка Мутафова също е напуснала този живот. Лека и памет. Връщаме се към предаването, което то си върви, разбира се, говорим си за лъжите зад политиката, но колегите, които са тук, и Теодор Михайлов, и Иво Беров, пък и аз имам преки спомени и впечатления от Стоянка Мутафова, някак си тази личност като че ли беше едно от най-силните неподправени оръжие чрез таланта си за разобличаване, за усмиване на лъжата в този живот, за създаване на голямата гротеска там, където само с гротеска можеше да се разобличава. Не съм много съгласен. Взимам думата пред Теодор Михайлов, понеже аз не знам дали той си спомня най-отколешното изпълнение на Стоянка Мутафова. В никакъв случай не може да се каже, че тя по някакъв... Пък и другите тогава изпълнители, комици и артисти са имали някаква политическа или обществена насоченост, но някакси дори без да го искат, те са създавали едни настроения или на приемане, на отпускане, на съпричастие към тогавашните обществени явления. За да не говоря прекалено абстрактно, си спомням едно нейно изпълнение за социалистическата продавачка, което беше убийствено добро. Но има някаква, според мен, разлика, сега я осъзнах и я почувствах, между тогавашните големи артисти и сегашните, защото тогава, където и да се появят Стоянка Мутафова и Георги Парцалев, ги гледаш с удоволствие и чакаш от тях добро изпълнение и го получаваш. Докато сега не е съвсем така, спомня си, че едни артисти, които бяха при Теди Москов в неговия театър, в неговата постановка Улица Чудесни, много добри, и които ги гледаш с огромно удоволствие и с естетическа наслада, след това в разни други предавания просто играят отвратително. А защо? Не знам. А при Стоянка Мутафова и Парцалев не беше така. Те, където и да ги видиш, когато и да ги видиш, знаеш, че ще получиш марката. Сега му казват бренда. Стила Георги Парцалев или пък Стоянка Мутафова и от този род артистите. Теодор, имаш ли спомен за Стоянка Мутафова? В смисъл така, защото ти си много по-млад, ти си с около 45 години по-млад, поне от Иво Беров. И само 43 години. Моя първи спомен от Криворазбраната цивилизация. Да. От 70-те години. Разказва ли се ти за този спектакъл? Ами не, аз съм го гледал живо най-вероятно. Не си бил толкова малък. Не съм бил толкова малък, да. Това са моите първи спомени. Прекрасна актриса. Но тук Иво казва нещо. Наистина те не са били политически ориентирани антисистемата. Никога не са имали някакви прояви, поне публично. Но самият им талант, самото влизане в ролята, правенето на хумор, създаваше едно
усещане за... Различие. Различие, точно различие. Различие от пропагандата, защото сега младите не го знаят и не могат да го почувстват. Пропагандата започваше от събуждането. Имаше едно единствено радио София, една единствена телевизия. Ето го при нас. Ето го това радио и започва пропагандата сутринта. Денят ти започва с това в кое село или в кой град... Кое звено си е изпълнило плана и интервю с звеноватката, която си е изпълнила плана. След това продължава с Горбачов, не, преди това с Брежнев или с Косигин, какво е направил, разбира се, с другаря Тодор Живков и това продължава цял ден. След това по телевизията, защото сега много говорят за и се трогат от българската национална телевизия, колко умилно, колко добро било, как им давало пари, Иван Славков. Това е много унизително. Всички от повечето журналисти от българската национална телевизия, особено от това време, много уважават Иван Славков, защото той дал пари на телевизията и позволил да се пуска нещо по-особено, а забравят досадните хълмове на времето. 1335 от тях. Една невероятно посредствена пошла серия, която се точеше с месеци всеки ден. И на този фон, когато излезе Стоянка Мутафова, човек се отпуска и се радва. Нещо се е случило, нещо различно. Хората имаха нужда от такова отпускане и когато се появеше някаква пролука, дори в такъв не особено талантлив филм, аз си го спомням като Парно, изведнъж той стана нещо като... Топло. Като... Какво? Не беше ли топло? Топло. Топло, топло ли бе? Топло. Да, значи... топло. Не Парно. И Парно, вижте, той прави връзката. Ако ти работи Парното, ще ти е топло. Топло. Правилно, логически, много доста, верно. Значи, доста посредствен филм, доста посредствен. Но хората му се радваха, защото беше нещо различно от цялата тая пропаганда, която беше сива и убийствено, скучна, а убийствено, защото човек до толкова свикваше с нейната сивота и посредственост, че тя ставаше като негово обкръжение, неизбежно обкръжение, с което ти се примиряваш. Както сега се примиряваме с някои работи, но тук... С лъжите. С какви лъжи? С тези, с които ти не гледа филмчето. А, лъжите. Новини. Да.